Здравейте, дами и господа, от следващият епизод. Аз съм DinoGamer, а това е... Да. Не, защо излезнах от сървъра? Защо? А онзи лигоч там отзад, деца хили като патка е с Pro... Rollsmaster. Няма да кажа БГ. Срам ме от теб. И кой левел си? Аз съм първи. Аз още не съм влезнала в сървъра, бе. Как да ти кажа, не съм влезнала в сървъра. И за сега добре се развиваме. Имаме си крафтинг тейбъл и таковата. Топя си комитъра тук. Ето виж с кой левел съм. Нулев. Смях в залата. Смях в залата. Да. Ти убиваш крави и твои... Не, аз нищо не убивам. Аз просто... Аз си стоя на тераската и си гледам зомбитата отвънка. Аз гледам една крава как идва към моята къща. Да, аз си седа тук, пуша си на тераската и чакам някое... И чакам някое зомби да дойде. И аз също. Да, благодаря. Благодаря ти, TNT. Викт. Чакам зомбитата да доскритат до моята къща. Но я не само обичат твоите къща. И както разбрахте от миналия епизод, снимам Майнкрафт, защото няма какво друго да снимам. И ще чакам едни работи. Какво убиваш сега, бе? Чух някакъв звук. Ти само убиваш нещо. Постоянно убива. Той е убиец. Никога не играйте с него. Посред нощ ще ви убие. Искаш да дойда да те убия сега, като не знаеш? Като не искаш, си мълчи там. Стой си в къщата и си мълчи. Може да приспа у вас. Не. Що? Ти имаш своя къща. Ти каза, че не искаш да сме в една къща. Добре бе, добре бе. Ти сам го каза. Нищо не съм казал. Добре, аз отивам да сека дърва. Посред нощ? Не ме е страх от нощта. Аз имам айрон меч. Аз пък нямам меч, ама имам пръчки. Смятам скоро да се направя меч. Може би ме е страх мъничко и в момента ме напада зомби. И умирам. Зомби, както винаги. Колко интересно. Гледам и се това. Тъпото е, че тия нови зомбита, като ватаковат, като вълхапят. И после почвате да огладнявате, което е тъпото, защото виждате. Скоро още една пръчка ми трябва и три такива, ясно. Ма ти там ли си живяла, бе? Къде? Там! Къде там? За тая къща. Ето тук живея. Аз мога да те видя от тук. Ма ти нямаш и двора. Ти нямаш и... това не е двора. Това ми е тераската. Да. Може би ще скипна частта с нощта. Никола не излизай. Кой? Ти не излизай, защото има... Дино не излизай, защото има... Знаеш. Какво има зомбите, знам. Не зомбита, има... Добре, ще се видим след малко. Гледай го този скелет. Как ме гледа гадно. Я. Как ме гледа гадно. Дами и господа, не бъдете близо до скелет. Убил Дами и господа. Това не мога да съм. Долу има един крипър. Мразя крипъри. Могат да ви гръмнат под краката. Мразя крипъри. Помощ. Дами и господа, мразя крипъри. Най-гадният ден. Гръмнаха ми къщата. Кащата. Никола, само смечи... Дино, само смечи може да такова, да убиеш крипър. Не знам. Руката ти пуска. Кащата ми. И малко ти се... Кажи го и ще видиш какво ще стане. Малко ти се развалила къщата и ти... Не, кажи го и ще умреш. Ами в моя събър избух почти цялата ми къща, ама
какво да се прави. Все пак. Бах, тъпя крипър, честно! И при мен има крипър, спокойно. И скоро ще избухне явно. Мръдни се. И за това всички дами и господа мразим крипъри. Ние сме общността, в която мразим крипърите. Няма по-долна гад в Майнкрафт от крипърите. Дори професионалистите ги мразят. Като мен. Ти не си професионалист, нали знаеш? Но Ти никога не си била. И в моя двор има. Няма и да бъдеш крипър. Ай, аз крипър. То крипър е ясно, че няма да бъдеш. И в моя двор има крипър. Сега ще хода за дърва. Мами, помогни, при мен има крипър. Забрави. Нали каза всеки сам за себе си. Да, защото ти каза, че не влизаш в една къща. Добре, да намерихме си 6. Аз си намерих 6 пръстчета. Като отида наясно, той ти! ясно. И аз като отида наяво, Здравей, долно зомби. ще убих двете птици. Гад такава. Само да посмееш. Дай да ти помогна. Благодаря. Благодаря. Супер. Овца! Ела. Да, супер, сега ни трябва още малко и си имаме легло. То пич много взе да огладнява. На някой да си на вратата. Добре, изобщо не ми пука. И майче на теб. Не на мен. Да, на теб е. Като е на мен не ми пука изобщо. Само да не е някой гаден крипър. Ма те крипърите не могат да чукат, така че не може да е крипър. Важното е, че не умрях от такъв долен гаден крипър! Това не беше добре. Никола, помощ. Ау! Това да влезе. Стига! Не може да Аз съм трети левел. Искаш я да те ударя? Добре, иди. Искаш ли? Ей, ти изяда тук що разлоено. Не ми се пипа. Но ми помогни, че горе не има крипър. И скоро ще избухне я. Изобщо не ме интересува моето момиче. Изобщо. Няма го. Ето го. Как ги мразя. Аз имам легло, моето момиче. Помощ! Дино! Какво искаш? Някакви кокошки ми врякат на главата. Да, заслужи си го. Роуз Мастър Ке. БГ! Знаеш колко ми е пука? БГ ли си, МГ ли си, каква си? Не, няма да ти помогна. Не, оправи се сама. Вълна. Няма вода. Има крипър, има. Крипър. Никола, не излизай от къщата. Що? И от библиотеката и там къде си. Има зомби с броня. И там скелети и не знам какво е. Зомби иска да убие един човек, да го позволи зомби. По-добре да помогнем. Къде? Ето там. Интересна борба е. Идвам на помощ. Ти убий зомби. Да, децата. Аз имам 6
беше това? 4-ти левел съм. Аз първо скай. Не, остави ми за мен! Това беше много гадно и нагло. Аз па се намерих още бамбук. Да, ти ще изгубиш цялото. Добре. И аз ще си И аз ще вземам много пръчки. Ще си имам пръчки, всеки живете имам. И не ще го бия. 5. Пръчките не могат да се убиват. Глупачето ми. Не говорих за пръчките, бе. Ти нищо не разбираш. Явно нашето момиче не се е объркало. О, ама ти Ти колко бамбук имаш? 5. Ти колко? 9. Тук. Още има крипър. Ако искаш ли нещо в замяна да ми помогнеш? Много нещо. Какви? Къде ти е крипър? Ето там. Имах ни както сами. На третия път. Благодаря ти, не избухна. Много ти... Добре, на мен знаеш какво ми трябва сега? Ще ми трябва печка. И дърва също. Дърва. Намери ми дърва. Мразя, когато има дължи нещо. Еми не ми дължи, бе. Но и за доброто. Да, помогнах ти. Няма да бъде честно, ако не ми помогнеш и ти. Да, аз ти помагам. Аз па си направих карта, супер. Ей. Отивам да копам. Аз ти да не Мината. Само да няма някой гадно зомби. И крипър. И това е възможно. Готово. Нацепих дърва. Само се шегувам. Никога повече няма да ти се доверя. За кое? Ти искаш гадни неща. Искам, дами и господа, според вас, гадно ли е да ви искам, примерно, дърво, примерно малко 3 от таковата? Аз ти нацепих 4. Да, махни си както са, той беше закапан. Но що не искаш? И как крипърите са прескочили оградата? Може да са спаунали там. Да са Гледайте. създали. Да са се създали, браво. Знаеш думички. Добре, Вижте сестра ми, тя знае думички. Затапка. за тачка направя. Бамалек. А имаш ли печка? Не. Аз да. Какво се прави печката? Много знаеш, Дино. От такова. Търси в пещерите. Има едно нещо наречено стоун. Знам, че има стол. Ти не можеш да я щупиш. Дай да ти я щупа. Добре, ще пия, като много знаеш. Пак си ми задължена. И какво пък ся? Ето ти дървата, ще ти ги дам, ама... Ето, не, втората печка си е за мен. Имам си 2 печки. Имаш ли такова? Какво? Имам. Да ти остане дървета, каквито аз съм. Да, ти насече. Идеално. Ето ти ги дам. Не ми трябва лист. Не да можеш да... Тук ще е толкова хубава. Мгм. Не знам защо не можем. И се плати от мен, а е лична. Аз вече имам и библиотечка.
Много ми трябват факли. И то ми трябват... Колко факли? Аз имам 4. Познай как си ги направих. С много труд. Готово. Вече няма да се спамват гадори. Аз мога да си легна да си спа. Аз си лягам да спа. Аз нямам него, бе. Еми, това ще бъде за този епизод, дами и господа. Надявам се клипчето да ви е харесал. Ще се видим в следващия епизод. Довиждане!